Нямаш достатъчно място за работа и качването на материали ръчно или с голяма машина е кошмар? Решението е строителния подемник Електроелза PM10. Компактен, мощен, надежден. Транспортира и хора, и материали бързо, ефективно и безопасно. Дори в асансьорни шахти. Повдига до 1000 кг със скорости 12 или 20 метра в минута с наличните кошове 1,35 на 1 метър и 1,50 на 1,20, както и 3 на 1 метър, особено подходящ за стъклопакети и алуминиева или ПВЦ дограма. Подемникът се адаптира към всяка задача. И най-добрата част – имаме налични реновирани машини, готови за наем или покупка веднага. Електроелза PM10. Малък по размер, голям по ефективност. Свържи се с нас още днес, за да получиш оферта или да видиш машината на живо. Платформи БГ, за да ви е лесно.